Не мога да запалим. Това не грозбе, човек. Всяко трета бутане ли? Не, ще чакам малко да такова да изветре. Това тук какво е? За вентилатора отпред на радиатора. И това да се пуска автоматично. Не, това само като дигне тук. Аре, снимаш? Да. Леле, ти мутиш. Пусни фаровете само. Не мога се. Ти мутиш си, бате. Мобилка, бе? Как да е? Трета, да. Дай втора само. Все пуши, че пишете. Идва ли колата? Да. Едно и после си чист. Малко ги запълни. Толкова ниска скорост. Аз на първа ли съм? Не, на втора си. Защото минахме са. Добре. Надолу да ходим? Да? После мога да го обърнеш. Чакай, забравих как е първо. Так, так. Знам как се чувствам. Нека да обърнем. Къде тук ще обърнем? Ти когато иде колата се качиш първо. Аз съм без колан, без нищо. Да, това е лъж. Си карам на мигача. Са обаче не те горе на кръстовище. Там където аз за малко ще да влезна в бордюра. Тук някъде, нали? На другото. Нали знаеш до вечера влиза във Фейсбук. Да влиза, да се обмени. Какво пада, бе? Нищо створих хроника. Си на трета, бе, човек. Първа съм. Сега си на трета. Трета ли На си? трета си, да. И нищо да си трета ми на трета. Как хачи по-малко? Това е точно обратно. Това вече сме червена чертичка, да има. Мога нека да изгасне. За какво си включил миг? Откъде знам, бе? Ти си ли то трябва да се изключва само по принцип? Трябва, но не трябва. Дай само някаква скорост. Голфо! То голфо, що вече се е толкова дебели гуми. Голф. Всички пред голф остара. Всички пред И това тук ми се измества, дето е върху волана. Супер, бате. Добре. Що така става, като да вкараш втора? Защото много твърде вкараш. Той има челъм, да, е малко да мисля. Като се строши го прави. Баси майката как се друска, бе. План на зил.
Да, бе, за класта. Търсим къде е ръчната, затова даваме нагоре. Всички се държи кой къде може. Лука си, не е. Абе, ти нормален ли си? Ей, човек, ще викнат полиция, бе. О, само и майката, кой е пусна. Какво стана тук? Да го качваме нагоре, ще оставим без бензин, човек. Да, бе, качваме го там. Всичко пада върху мене, бе! Не им пука, бе. Сакай как ще я завода тук. Не. Всичко ще падне. Падна вече. Тук всички се срива. Да, забута, бе. В срещната ли беше? Ало. Всичко зад мен е духа, бате. Не знам дали е добра идея за нищо. Дрейте ги се. Чай, че ръката му позеленява от спит, чай го дигнем този джамец. Трябва да свиеш. Знам, уж. Защото ушевите чакат горе. Чай, изключваме поне това, знаем, че сме го изключили. Това е кои полара. Това се вика. Люпс, за тебе има лави. Всичко се срива. Да. Помните, чакай, че тук всичко падна. Той идиот, къде ходи сега по улицата? Пресна ме виша, бе. За насед. Мислих за Крис. Тук пружини под мене ще ми подбият късно. Като се държах се, видите, така става. Защо му излиза на това камче? Как пъти? Какво карче? 15, 16, 17, 18. Това мизерно радио още не свири. То отправи историята. Да не ми отнесеш буса само. Нямаш ли малко напред? Напред? Да.